Но човек, ако не е направил, един колега, ако не е направил поне 4-5 шрифта от различните семейства шрифтове, трудно може да се каже, че е придобил шрифтова култура. А какво е това 500, над 500 шрифтове? Вече съм толкова в шрифта, че знам в детайли коя буква как трябва да бъде изградена. Роден съм в село Ведрево, Бургаска област, където съм завършил основното си образование, след което продължих в град Казанлък, в вечерна гимназия, където започнах отрано да работя като заводски художник. 20 годишен бях, когато започнах като фирмописец в фирмописен отдел, след което се преместих в град Стара Загора. Дойдох в София да проверя резултатите от конкурсния изпит, който държах през месец юли. Видях, че съм приет. Радостта ми беше изключително голяма, когато разбрах, че съм приет в Художествената академия. И от тук започна моят живот като художник. В Художествената академия завърших специално с плакат при Александър Попливов. Шрифт завърших при Васил Йончев. Васил Йончев за мен е един идол в областта на шрифтовото изкуство. Отдадах се на шрифта, тъй като той ме поощри с заплащането на няколко шрифта, които изработих още в първи курс. След което бях като сътрудник в неговата книга "Древен съвременен български шрифт". След академията бях разпределен в Стара Загора като художник, след което се върнах отново, защото намирах повечето ангажименти тук в София към издателствата. Работил съм, занимавал с оформление на книги, илюстрации, заглавки на различни вестници, изписания, рубрики. В София съм работил като учител по изобразително изкуство повече от 15 години. Правил съм надписи по магазините, лога, различни лога, знаци, също имам създадени. Онзи, който е работил над шрифтите, знае колко е трудна, сложна и мъчителна тая работа. А шрифтите, които вече съм направил, са над 500 вида, 500 модела, от които в настоящата изложба представям 30 табла с 40 шрифта в тях. Нови оригинални шрифтове. Сега, шрифтовете, които съм направил, те са едно продължение на тези шрифтове, които излизаха в страната, в списание "Нови стоки и реклама", с притурката "Шрифтове за нашата практика". През 1983 година спря да излиза това списание, след което аз се напълнах, направях шрифтовете и със собствени средства издадах няколко книжки, които така съм ги раздавал. Това, което предопредели моя живот да се занимавам с шрифти, това е работата ми в фирмописния отдел. Там беше наложително да се интересувам, да търся нови форми на графичния знак, защото беше необходимо за моята работа различни надписи,
То лозунги, плакати, портрети, какво ли нямаше в този зефирописен отдел. И така трябваше да се запозная с различните видове шрифтове. Впечатлявах се от тези шрифтове, които използваше художника в Кино България, тогава в град Казанлък. И той просто ме амбицира така да започна и аз да търся някакви нови форми, да импровизирам. Имам 5 бележника, най-малкото 1000 модела, които така са ми хрумвали. Идеите съм ги фиксирал в бележника си. Шрифтовете, които показвам, идейните проекти в този бележник, те са правени пътувайки в превозните средства, когато бях учител по изобразително изкуство. Това са различни идеи, които съм нахвърлил в този бележник. Имам много такива бележници с много видови шрифтови разработки, но необходимо е време, за да бъдат използвани в шрифтови плакати и оттам вече да бъдат използвани в практиката. Много са шрифтовете, които съм нахвърлил като идеи. Рисуването на шрифта трябва да става с предварителни и предидейни проекти. След това всичко трябва да мине на молив от началото. След това трябва да се види буквата как стои една с друга, 2 по 2 как стоят в текст. И последно да се приведе в стил. Защото ако не е в стил, няма как този шрифт да бъде добър и да бъде използван в практиката. Той винаги ще има нещо, което ще дразни в текста и ще смущава зрителя. Това, че искам нещо да оставя след себе си, поддържа моята амбиция да правя шрифтове и да оставя нещо след себе си, защото виждам, че се напира да се премине към латиницата. Това много ми притеснява. Ние трябва да се обърнем към имената, които като Васил Захариев, Никола Тосудов, в началото на 20 век, които бяха ревностни защитили на кирилицата. И сега, когато не е необходимо да отиваме много далече, да минем по булевард Витоша, ние може да видим надписите, 90% от надписи са на латиница. Това много ме притеснява и сърцето ми се свива и просто искам да направя шрифти, които да влезат или да останат след мен. Както се казва на полза родо. Не всичко е пари. Го правя от голямата любов. Увлечение, това е една емоция за мен да създавам шрифтове. Аз се отдавам изцяло на художествено-декоративния шрифт, който пък го вкарвам под общата шапка акцидентен шрифт. И така, в резултат на тази ми амбиция, сега до края на годината трябва да излезе книгата Акцидентен шрифт с 370 модела шрифтови образци. За създаването на някои от шрифтовете са ми послужили епиграфските паметници. Такива са шрифтовете, посветени на древна Сердика. Шрифтът под условно наименование Сердика 321. Другия шрифтов плакат се нарича Борой СЗ. Това са разработки по епиграфски паметници. Мисля, че са създадени в добър стил. Може да използваме един запазен знак, едно лого. Това може да ми даде повод да направя шрифтова разработка. Всяко събитие може да ми даде повод да създам шрифт. Не само образите и знаците, а и събитието мога да отбележа с някакъв шрифт. Преди 40 години съм посветила на Винсент Джон Атанасов шрифта, електронен шрифт. Това беше много важно събитие, което така беше отбелязано. Честването на годишнината на Джон Атанасов. Минала през художествен съвет, одобрение, начало с Иван Кьосев. Иван Кьосев също беше един много добър специалист и разбираше от шрифтово изкуство.
Преди 2 години съм направил шрифтова разработка под условното наименование Маркели. Маркели, това е шрифтовата гарнитура, направена по повод изследванията, които направих в местността Маркели от артефакти. Последният шрифт, който представям, това е шрифтова гарнитура под основното наименование М от 1 до 12 с някаква сигнатура, основно приета за отличаване на един шрифт от другия шрифт. Това е последната ми шрифтова гарнитура, която за мен е съществена и важна. you.